Стоп! Харесва ви, нали? Знам. Но трябва да започнем от началото, където започна всичко. И сега ще ви покажа малко от самолетчето. И разбрах, че са сестра ни са поставили до аварийните изходи. Аз бях готов за това. Гледал съм филми, гледал съм гледал съм един такъв филм, нещо, името с самолет беше. Както и да. Сядаме, всичко наред, овладяваме ситуацията и какво чуваме ние? През половиния полет чувахме от аварийната врата някакъв супер странен шум. Ти да искаш да гледаш анимацията, малката стъпка и да чуваш да. Отидахме в Швейцария и там беше наистина... Не съм обикалял Швейцария, бяхме на летището, но беше толкова добре. Докато чакахме самолета, за да стигнем до нашия гейт, минахме през някакъв влак под земята, който ни показваше от всяка страна екрани колко е хубаво в Швейцария. То не става така. Да. И горите и всичкото и съм някакъв брой. И бях много щастлив, защото излязах и още от тогава видях много. С даринчето хапваме хелти паста. Италианска паста с сокчи. Така сокчи, до това какво е? Краставичка и това какво е? Краставици с някаква като заливка отгоре. Yes. Не знам каква е, нещо кексово. При слизането на Малдиви, така нотари една вълна, горещина, лято. Прекрасно беше. Водата. Само излизаме от летището. Майко мила, това е най-хубавото нещо някога! Това е красива водата. И тък му се зарадвах. Зарадвах се толкова много, че видях тази прекрасна вода. И точно след 2-3 минути заваля един дъждец. Голямата буря. Беше много ободряващо, прекрасно беше, хареса ми. И знаете ли какво стана? Намокрих се! Тръка. Много готино. Да. Тихо. След мрънка. Се върнем към хубавата част на клипа Малдиви. Аз защо съм чуши? Творквай, ма. Творквай. Не, това не е творкване. Как сме А? Това нещо си миеме краката преди да влезем. Преди да влезем, да мием си краката и влезем. Да ги правим мръстия в гумата. И така, първия ден валеше супер много, но аз съм си казал, че ще влизам всеки ден във водата. Каквото и да стане. Продължайте с клипа! Поплувах малко, беше яко, гледах сърфистите как се опитват да сърфират. Имаше един отстрани много интересен човечец, вижте го. Лишпер! И сега идва частта, където с сестра ми се правим на малумни 2-3 минути. Дари, време е да присолиш манджата. Точно така.
Имах манджада. Ти си ми в главата, рататата. Oh yes, come on baby. О, не. Не, само краката си. Кажи нещо за хората, които ще го гледат в YouTube. Трябва да се позабърш, ама... А защо надолу не става? В момента го водя това като... Какво? Времето, където... Защото тук има... Мак не! Аз ще го обясня. Така. На Малдиви има 2 сезона. Лято и есен. Лято и пролет. Абе единия месец е не толкова топло, другия месец е много топло. И това Станислав от миналото се опитва да обясни. Да. Филип. Тук има още едно. Какви са сладенки. Още карат. Мамо? Да? Кажи нещо. Харесва ли ти тук? Уникално е. Много съм доволна. Щастлива. Ари, ще кажеш нещо за YouTube феновити. Ами много е хубаво място. Мама каза също, кажи нещо друго, мама. Ами, мои да го посетите, много е хубаво място. Само това ще кажа. Не съм. Не съм. Просто съм в цикъл. Просто съм в цикъл и така, не мога да влизам. Точно когато дойдох ми дойде. Еми след няколко дена ще можеш. Ами да, добре, че ми за 10 дена за мои 5 дена да съм, защото ми е 5 дена. Да. И 5 ден мога. Или 4-тия сега. Ма супер сми бе. Сестрата чака за джущ. Earrings. Там Ким Кардашиан се сгуби обиците. Видяхте ли като има? Да, тук, между другото, има някакъв грамаден прилеп и питахме хората дали яде хора. И те ни казаха, че той е вегетариански прилеп и точно на този остров няма опасни животни. И като влязах в водата, видях една змия бяла с черни линии. И човека ми каза, че много трудно можеш да намериш такава змия. Тоест рядко се. И че е на късмет, което е доста хубаво. Докарай ми джуса. Чаках половин час. И то между другото при тях не е точно диня. Защото аз го питах, нали имате ли диня. Обаче той ми каза, да, но имаме по този вид. И аз... Да, това е. Какъв вид? При нас няма такъв. Тук що снимаха прилепа. Снимах го, да, направих. О, да, има наистина огромни прилипи. Ако за нас прилипи, смисъл, ако за тях са прилипи, при нас са гуаруси. Да. Толкова големи са прилипите. Смятайте, гуарусите в Бургас и прилипите тук. Те са... Макне! Няма дрон. Бе, това е пчела. Без. Всяки хора има, всяки животни. После да... Ето гатито. Уй, бибито. Ду. Що там гатито? Ще хочеш. Значи... Дай. Добре. Арма. Виж какво коти. Много си голямо, бе! Дърси телефона, ма. Чула! Вътре. Wow! Wait a second. Чакай да... Calm down! No! Shut up! Или котенцето са разгорещи.
Що само ти си в кадър, ме лапка, ма. С горницата горе. Снимай мели! Що не снимаш мели? Малдивс. Yes. Хаштаг Самура Малдивци. Ще паднеш, ма. Значи то пък е така. Тук пясъка е много... Нека са метър и 20 краката ми гола. С каква хубава стая, интелигентна. Тук беше прекрасно място за една снимка и баща ми трябваше да развали всичко. Кой има? Има Немо Дори, има една жълта риба с... Къде ма? Не само аз го виждам. Това е само моята глава. Не, ще го мисля там. И виж, има една змия. Това е кабел, ма. Видя ли сега? Буря се задава, пък ти... Къде има буря? И гледай сега. Значи тук точно като S5 е. Като S5. Еми, телефонните тапетите е така приливат. Като отвориш телефона, като съкнеш, е така ти зелени тапети с хубава вода. Точно като тапета черни, приливащо с моренцето, като изчезват малко по малко камъчетата. Майко, как се ти обясни? И аз съм в шок. Не ме гледайте. Хора, има 25 000 филма, но няма русалки. Безумие. Рататата. Бу! Това е, хора, това е влог номер 1, защото е прекалено дълго ще стане. Ще има, мисля, че ще направя 3 части за целия си експириенс там. Да го скъся на части и да го направя като хората. Но да, харесайте, абонирайте се за още и това е за сега. Парам!